Така, ето ни и във влог 2, част 2 с Valdres Games BG HD12. Така, сега сме на половината път. Както виждате, ето го пътя. Ако гледате от друг град, това да знаете е градът Свищов. Така. Там бях една спортна кола. Не, че спорта е един Форд Мустанг. Там е Форда. Там е Мустанга. Виж? Форд Мустанг. Форд Мустанг без капак. Така, само да се такова. Така, ето ни пак. Така. Ето, да покажа от Свищов колите. Ауди А4. Шкода. Че кола идва. Арчо. Ето една хубава кола. Един Форд Мустанг. Тук Форд Мустанга. Тук пак. Форд Мустанга. Покажа. Форд Мустанг. Късна, нали? Така. Ето. Така. Снимаш ли? Снимаш, що? Навръщане! Навръщане! Така. Сега сме до бензиностанцията Йоана. И батерията ми пада. Съжалявам, че няма да мога да снимам едно мачле. Кола идва. Няма да снимам мачле. Така че някой друг път ще снимам и матч. Тренировки. Без това аз съм, да знаете, вратар. Може да се каже и защитник. Чуда се още какво да бъда. Така. Както виждате, това е магазина Мачков Мото. Тук продават колелета, мотори, други части на колелета, нещо, на помпиш гума. Така. Висок, така. Дано да е така. Дано да е така. Мога да е затворен да ти кажа, да знаеш. Аз казвам, че тук има хора, ти не ми вярваш. Какво ще правим къса вреди? Не знам. Ще направим нещо, мога да вървим на фитнеса. Колко е пълно? Фитнеса е, какво ще стане на фитнеса? Аз казах, че има хора, ама ти... Не, мой да няма сега. Мама може, нали? Не е на моя. Оттам не съм влиза. Ето тук. Детноч. Ето го тук входа за студенти. Това е само тук, там са блъсна. Така.